Здравейте, аз съм Тоги Пике и това е POV паркур в Разград. Благодаря на всички, които си гледаха видеото от тук. Аз бях Тоги, краят за жалост е такъв, понеже телефона ми не е снимал. Няма какво се прави, стават грешки. Може да харесате, да коментирате, да се абонирате, да споделите и да познаете естествено кой е следващия град. Ай, чао!